И здравейте, тук сте на втори епизод с Survival Games в Mastercraft. И тук е моят приятел Линотал, с който бяхме заснели доста клипове. Няма да довършим нашата поредица за жалост. И с Ръка 49, който е от първи епизод. И така сега ние си построихме къща, както знаете имахме евент. И така успяхме да го направим. И аз строих къщата без никаква помощ. Имам и цел. И сега да почваме. Айде, тихо малко, бе, не мога да си снимам клипа. О, супер. Човек, много е силен телевизора и феновете едва ли ме чуват. Извинете хора, ако много силно чувате този телевизор. Моля ви, изключете телевизора. Добре. Ето, ако гледат... Ако вие сте играли, искам да попитам Знака дали е играл в Mastercraft, Бусайда дали е играл, дали Alpha в 1BG е играл и дали J-Gamecast са играли. Дали са играли по-скоро Драгомир, Йордан и Хари. И така. Много ги питам ги просто. Играли ли са, че просто... Човек, искаш ли кирка, която с един удар може да щупи цял замък? Чакай, виж. Фенове, вижте какво написах. Фенове, вижте какво написах. Добре, нямам. Дай на мен, плиз, дай на мен. Дай на мен, аз нямам клип, дай на мен, бе. Аз какъв съм, снимам клип. Дай клип! Дай табелка. Дай табелка, дай. Ето да видим колко парички имам. Аз имам 1760 стотинки долари. Както виждате. Дай ми табелка. Чакайте. Кажете.